Подарък за 199 лева от моята Rumi Cosmetics с всяка поръчка над 149 лева. Имаме серии за абсолютно всеки тип кожа. Моята е нормална към суха. Аз съм на 48 години, използвам вече анти-ейдж козметика и в момента нямам абсолютно никакъв грим, за да видиш ефекта от серия Maru. Използвам ежедневно ето този крем, който е комбинация от няколко продукта. Все едно, че използваш витамин С серум, ниацинамид серум, антибръч, анти-ейдж серум. Има много витамини в него и минерали. Използвам вечер ето този серум, също от серия Maru, който обогатява кожата, просто и вдъхва живот. За около очите използвам ето този крем от серия Maru ежедневно, намалява малко турбичките. Аз имам малко турбички под очите и съм го направила специално формулиран, за да намалява тези турбички. И разбира се, пяна за лице имаме и в голям размер. Имаме комплекти и за мазна, акрилична кожа, и за чувствителна кожа. Просто виж линка и пазарувай на 149 лева и си избери подарък, продукт по избор, като може и да е Skin Perfector за 199 лева.